Някой да ни помогне. Кой? Хайде да видим Александър, какво ще ни каже. В български език няма думи, освен имената, които да се записват с начално ЗГ и ЗБ. Има думи, които се записват с СГ и СБ. С З и Д има само три думи. Здраве, здание и здрач. Тези думи, съответно тяхните производни и форми на думите, се записват с ЗД, ЗД и ЗД. Така. Хайде сега, Лили, излез да запишеш думата сглобка. И съответно трябва да направим проверка. Всички пишете проверка. Така, думата сглобка се пише с СГ, защото тя не е производна или форма нито на здраве, нито на здание, нито на здрач. Друго. Айде благодаря сте следващата дума. Здрависаха се. Или благодаря. С проверка. Така, виждаме, че тя е една от думите, производна на здраве, здание и здраве. Защо на коя дума изволна? На думата здраве. Само на думата здраве. Не е производна на здраве и здрач. Добре, слушайте начин на проверка. Значи това ще бъде от трите думи. Значи... Следващата Катя. Тази дума не е производна на здраве, здание. Въобще има това. Какво е правилото за проверка? За и Б не се обичат, за и Г. Просто слушай начин за проверка. Три думите са за и Д, здраве, здание и здрач. Само че С и Б се обичат. Развода трябва да е между З и Б. Защото С и Б те са вечни приятели, така как са приятели Данчо и Тони. Попишете едно приятелство. Конец за ръцете, кажете вечна дружба. Вечна дружба. Така. Сега седнете. Да пожелаем да спомнят децата от другите класове. Стихчето всички да го кажем. 3-4. За и Б не се обичат, за и Г не се привличат. Три са думите с за и Д, здраве, здание и здрач. Кой ще ни припомни нещичко по отношение на писането с една и с двена? Невена? С двойно на и единично на, ако има дълга форма и кратка форма. Кратката форма, щом става кратката форма, значи си пишем нея, но ако не става кратката форма, пишем дългата. Как може да проверим? Дългата форма се проверява, примерно ако думата е сламена. Сламен не става, сламен става, сламенен не става, значи пишем кратката форма. Така, още веднъж за думата камен и каменен. Как да разберем коя е правилната форма като прилагател? Тези думи са изключени, защото като отидем в мъжки род, става камен. Но камен е име, затова става каменен дългата форма и пишем каменни с двойно. Щом думата води до двусмислица, дали камен е прилагателно или камен е съществително, не можем да използваме кратката форма, затова се налага да отидем до дългата форма, в която няма вече противоречие и неща, които да се съмняваме.
Друга такава дума помня ли някой? Да, Катя? Пламен. Пламен. Хайде да видим сега обяснението. Ако е пламен, кратката форма, с какво можем да го объркаме? Ако е пламен, може да го объркаме с името на човек. Може да е съществително собствено и може да е прилагателно. Може да е прилагателно. Но щом води до двусмислица, до напрежение в този приятел наш, това ученика, който стои на третия член отляво, не знаем, на петия стол. Що може да се обърка с собствено име, пишем с двойно име, дългата форма. Следователно трябва да намерим дългата форма. И после да проверим. Финен, става. Става ли финен? Не става финен. Защо не става? Става се много добре се става. Финен човек. Защо да е финен? Защото не казваме финен млечен шоколад, казваме финен млечен шоколад. А защо не казваме пък финен млечен шоколад? Защото не се получава. Защото получава с много добре се получава. Финен. Искаш някой да помага? Коя ми вече си харесваш? Защото кратката форма става. Защото финен. Няма някакво противоречие с друга дума, която да търсим някакво съвпадение и да търсим дългата форма. Фин. Значи, ние винаги с преимущество търсим кратката форма. Ако кратката форма води до противоречие, тогава търсим дългата форма. Още веднъж го обяснявам. Камен, вижте кратката форма как отива до съществително. Пламен. Нали също отива до съществително. Но фин няма някъде. Чичофин Петров. Няма. Така че, горе-долу това е едно така ориентиращо, което може да използва. Така, сега ги проверки. Има ли готов някой, който да обясни правописа на тази дума? Не знам, защо питаш. Да. Някъде там, ние му кажи здравейте. Ало, децата от трети клас, знаете какво ми предстои. После тук ще дойдат извънземни, кажи. Да, проверка. Постепенно. Можем да сбъркаме на единично или на двойно на. Ще пробваме с кратката форма. Постепен. Не може постепен, защото става степен. Затова пишем дългата форма постепенно. Добре, постепенно. Друга дума. Съвременно. Съвременно. Дени, ще обясниш правопис. Да. Така, на съвременно може да сгрешим на двойно или единично на. Пробваме с кратката форма. Казваме съвремен. Ако е кратката форма, ще стане времен. Така, а в женски род? Време, женски род? Да? Времена. Времена. А вече времена е какво? Като част на речта. Деди? Част на речта. Също, точно по друг начин казвам. Съществително. Така. Добре. Долу са разбрали приятелите от другите тези курсове, които ще дойдат да се мъчат. Добре, браво, Климка, аплодисменти за тях. Много искат да отпадне пълния и кратък член, като смятам, че това е нещо трудно. И сега ще се опитаме да докажем на всички доброценни професори, чистачи, напрягачи и шофьори, че това не е чак толкова трудно и може да се пише без никаква грешка. Добре, навидете се бързо. Правите се. Битувано изречение, в което вие трябва да ми кажете колко думи са членувани с мъжки род, са членувани с пълен член. Значи колко съществителни и прилагателни в изреченията са членувани с пълен член. Малки ученик захапа новия чин. Това е много хубаво изречение, както усещате в него лъха на апетит. Значи малки ученик захапа новия чин. Колко пъти е употребен пълен член? 1, 2, 3, 4, 5. Така, много добре. На
сцената на третия чин стои Радко ли е там? Радика. Айде сега ти да ми обясниш колко пъти е употребен пълния член. Малко ученик, захапа. Последния чин да го запишеш. И също пишете. Намери си място, където са. Захапа. Последния чин. Новия чин. Може и да нов играем. Захапа новия чин. Вижте, бъдещи ученици в трети клас, погледнете как ще трябва да заставате трета захапа, като коленичи. Чин. Чин. Внимавам, господин. Господин, колко това момиче ме гледа. Да. Кажи, може ли да кажете да ни ме гледа? Срамувам се. Добре, хайде, давай по-бързо. Малкият той. Защо? Него захапа новия чин, защо? Значи, Той захапа. нека да го кажем един, кое звучи по-правилно, айде по-бързо. Малкият той захапа новия чин. Айде сега направи другия вариант. Айде, нали тук може да бъде той, може да го заменим с него. Аз с него как ще стане? Него захапа новия чин. Звучи ли правилно? Не. Значи, това е единствената възможност. Значи, че с той. Той, още веднъж да ти кажи. Но той захапа новия чин. Ай сега да видим новия. Него. Как ще стане проверката? С той. Скажи го. Той захапа. Малки ученик захапа. Той. Може ли? Не. Тогава защо има съмнение? Малки. Така. Айде сега още един път. Виктория, трябва да подходиш всичко това, което трябва да го казва. Трябва да разбираш ли? Няма да се чудиш кое да пишеш. Аз проверката ще те подскаже какво. Виж, малки ученик захапа него. Нали така говоря? Ти представяш си, малки ученик захапа той. Ми ще не изпратят при някакви други герои. Нали тренер? Така, тренер винаги трябва да намонни. Давай. Значи, Обърни се към твоите приятели. Бързичко. първо ще видим тук дали ще стане с него захапа новия чин. Така говори само някой, който не е ходил никога по-бели мощи. Значи остава само да е с той. Той захапа новия чин. Така може. Така, той си иска я и да не го свързва. Сега трябва да видим на новия дали ще е с него или с той. Малкият ученик захапа той. Не става. Значи ще е с него. Малкият ученик захапа него. Тренер, поздрави състезателя. Кажи, определен се за гол майстор на турнира. Ай сега да видим дали ще можем да направим от 3 изречения, 3 безгрешни записвания. И само с пръстички ще ми покажем. Радека, нали разбра как трябва да правим проверка? Ако ни става така, искаш 112 помощ, но 113 обаждане Венчето, нали? Ако е взет 112, 113, ало, Венче, абе той ли него е дошъл на гост, нали? Това е най-лесният начин. Така, айде бъдете всички. На инженера дадаха златния медал. Колко? Думи съчинувани с пълния член от мъжки род. На инженера дадоха златния медал. 1, 2, 3, 4, 5. Всеки трябва да даде отговор. Грешен, верен. Добре. Така. Сега Велислава иска да ни покаже записано това изречение. Заповядайте, Мила. Едно да бъде представяне на нашия основен централен нападател към камерата Борница. И казваш на сцената излиза едно нас да стане най-високо, най-спокойно. Сцената излиза на нашия най-добър нападател. Там мало, приятели, тук сме. На сцената излиза нашия най-добър нападател. Да.
Тя напада винаги, когато някой се крие. И тъй като изречението е скрито, сега ще бъде нападнат. На инженера велика златна медал. Само се излагаме с техниката, но всяко да правим живота е такъв. Пишем. Браво. На инженера подариха златния медал. Коментирай. На него, защото винаги пред малка дума не може да има на той. Това е едното, но тук като сложим думата той, на той дадоха златния медал, как ли звучи? Не звучи Нещо, нали, така малко като софиянци пред, нали, камерата, те така казват. Ние работиме. И друга дума, която може да бъде чувана с свален и кратък член. Това е златния. На него дадоха него или него дадоха той. Ето тук. Да, проверката не е коректна. Вие се опитвате да ме подведете, уважаем централен нападател. Направете проверката за златния както трябва. Айде се, как ще е проверката на инженера дадоха той или на инженера дадоха него. Ето тук може да сбъркаме. И как звучи по-правилно? На инженера го дадоха. На инженера го. Това е кратката форма на него. Вижте колко по-ясно звучи. На инженера го дадоха. Нали? Затова него. И така да станат те, които бяха дали 0 за пълния член. Вие печелите награда един път по ваше воля да отидете на линията и да си купите пица, такава каквато Лили ми подари на празник. Честит, седне. Да бъдат записани с пълния член. Малкият Радко е най-добрият футболист на класа. Малкият Радко е най-добрият футболист на класа. 1, 2, 3, 4, 5. Гоше теб чакам да даде, защото го учил, трябва да ми даде отговор. Така, Зори, айде. Трябва да станат те, които показват едно пръстче. Вие сте малко, но не се знае кой печели. Няма да станат те, които показват те пръстче. Вие сте повече, да видим кой от вас ще спечели. Заповядайте. Кой го учи миналата година? Вие нищо не се научили. Нищо! Браво да кажа. Нищо не сте научили. Айде. Малкият Радко е най-добрият футболист на класа. Пишете още веднъж всички. Айде, че да ми остане време и за още една категория, която се бърка доста. О и У. Значи, нашите приятели от бъдещия 4-ти клас трябва да очакват сега с нетърпение. Нали, кажи, опа, тук сме. Ако трябва да треньор до година за футбол, кажи, мога да ви предложа моите услуги, бъдни и там, кажи. На Пенка непременно. Пенки, къде си? Питай какво обича. Може би солет. Няма значение. Това беше много хубаво. Така, малкият Радко е най-добрият футболист на класа. Сега време за реклама. Говорите само преди реклама. 2 минути, докато картата е готова. Давай, бързо всички те гледат. Чичо, обадно и той те гледа. Давай. Здравейте. Опа, айде. Здравейте. Давай, бързо. Бързо, че са Сега първи. ще правя реклама на най-добрите химикали. Химикали. Кажи. Бъдещи четвъртокласници. Бъдещи четвъртокласници. Внимайте къде ще си купите химикал. Винаги трябва да има 3 къщи преди магазин, от който купувате химикал. Винаги трябва да има 3 къщи преди да купите в магазина този химикал. Или трябва да го купувате от продавачка, която носи името Зорница. Всички Зорница, ние те обичаме.
Зорница, ние те обичаме. Отговора? Много ви благодаря и аз ви обичам. Някъде, Зори, аз те обичам. А пък аз не. Ето истината на този свят тържествува. Давай, Зори. Тук е първото капанче. Може да напишем малки А или малки А. Той е най-добрият футболист на класа. Това ми дава увереност, че трябва да бъде... Него е най-добрият футболист на класа, не стара. Прекрасно. Затова е той. Добре. Второто място, където може да се реши, е на най-добрия. Слагаме капанче. Пробваме. Малкият Радко е той. Малкият Радко е него. По-хубаво звучи с той. Тук още нещо, че може да си кажем. Той е тоя, който изяде мърлите на Тедо. Той е тоя, който изяде, а не той е него, който, нали, не ме звучи. Усещате ли разум? Той е той, който изяде марулките, репичките и зеленото лукче на Тедо. Какво наказание ще му сложиш? Утре да изяде още веднъж. Така, нататък. Другото място, където може да се сбърка, е тук. Да. Дали да... Така. Пробваме. Малкият Радко е най-добрият футболист на него. Малкият Радко е най-добрият футболист на той. По-добре звучи с него, затова е кратко. И тук това, което казва Лиса, малката думичка изключва пълнична. Малката думичка преди. Думата, която искате да членувате, изключва по пълничен. Браво, аплодисменти за Зора. Сега без грешка. Сега беше нали малко театър, може спинкане. Който му се работи, нали знаете какво трябва да прави? След лечение нашия спален вагон. По-бързо очакваме хората да отбие последната течност от шишето. Така. В новия учебник падна новия химикал. Сега гледам се на новия учебник, падна новия химикал. 1, 2, 3, 4, 5. Така, гледаме. Чакаме още един, двама. Ради, можеш да тракаш, ако не знаеш так. Так, нека да може да го цели. Добре, браво, аплодисменти за всички. Колко пъти употребявам пълния член? Учителя, ученика и директора бяха новия химн. Учителя, ученика и директора бяха новия химн. 1, 2, 3, 4, 5. Така, ради единия пръст, ако го свиеш, ще веднага ставаме печеливша компания, а Борето, ако извади още един пръст, хубаво ги опани пръстите. Аплодисменти за всички. Народът, като извън пръсти, са бяха покрим, защото така трябва. И последния път да направим безгрешно, видете се. В училищния салон дадоха на ученика, новия компютър. В физкултурния салон дадоха на ученика новия компютър. Усетихте ли, насочвате ли са? 1, 2, 3, 4, 5. Така. Сега 2 кичица и половина заедно с Денис 3 дават. Виктор изведнъж реши да промени всичко хубаво и да покаже, че нещо не е в ред. Неписалче, айде да кажем. Къде? В училищния салон. Дадоха на ученика новия компютър. Коя от тези думи чинуваш с пълен член? В училищния салон. В него. Дадоха новия компютър. Дадоха него. Тези, които бяха там е 0, т.е. нито една дума, че не се чинува с пълен член, са прави. Останалите трябва да отидат да си купят от милията едно шишенце, литрово, може половин литрово, да го напълнат с А и Я. И ръсите. Нали знаете как на лилията се слага малко с лъчица и зак? И така се научи най-ясно, защото
по нашия начин нещо не може да стане. Така, цялата имаме на последното нещо, което трябва да кажем. Това са думите с начално О и У. Ако думата е с О, ми дигате кръче. Отива. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Проверете. Увисна. 1, 2, 3, 4, 5. Вики не мога да разбера, поздравяваш ли ма? Искаш да изпратиш много по-добре на Ивайла ли? Айде. Така, следващата дума. Опашават. 1, 2, 3, 4, 5. Не мога да разбера, Алекс, какво ми показваш? Какво ми показваш, Алекс? Алекс, 10 е друга дума. Нали? Он ми показва. Ако има, Дедо няма опашат, нали? Само за Дедо. Ай сега нашите приятели от бъдещия четвърти клас да погледнат. Това е приятелката на Батош. Опашат. Кой ще му каже как е проверката на тетрадката? Това е картинна дума. Как ще направим проверката? Кажи го смело. 115. Да го кажем на нашите приятели какво означава. За разлика от 112, който ще ви помогнат и моите не ви помогнат изобщо. 115 винаги ви помага. Откъде е това 115? Кой ще ни обясни? Максим. Айде помогни Максим. Какво значи 11? Какво значи 5? Кажи 11 футболисти в един футболен отбор, който ще излага. 11. От азбука. 11. Бързо, гледай, как буква е? Казай. Моля? А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, кратко. Просто е. К, пета буква. Бързо. Д, ето, К, Д, което абревиатурата означава боговестна картинна дума. Ето е тази картинна дума. Ако в Министерството мислиха за вас, ще да направят картинен речник, в който всичките ето го той е нашия гимнастик, който повисна на хълките и вече никой няма да сбърка правописа на тая дума. Наведете се надолу. Следващата дума. Послуша се и една минута и малко. 1, 2, 3, 4, 5. Послуша се. Така. Боре, с Ули се пише, услуша се. Боренка, с Улия. Борето му поздравяване. Ето го нашия приятел, отново. Боре, всяка нощ и всяка секунда свободното време. И сега, последното като ви извънец, да видим колко на колко, коя редичка срещу коя играе. Всички играйте се, играйте редица срещу редица срещу редица. Бързо. Увековечавам. 1, 2, 3, 4, 5. Така, браво на Сал, който сбърка, браво и на Денис, който бърка. Така, браво. Така, средната редица печели една точка. Погледнете картинната дума на увековечавам. Увековечавам, ето го паметника. Липса на вашия учител. Шапчицата, ето е тук. Ще го сложим. По-можахме, както се казва на английски. Дадохме браво, да много сте били полезни. Благодаря на всички. Благодаря. Това беше нашия часа по български, в който ние се опитахме да покажем как се пише думи с З и Г, З и В, правописната ми с двойно на. Опитахме да покажем шифруването и така наречени картинни думи. Докато станете някаква професори, трябва да опустите малко правописа или поне да бъдете малко по-толерантни, защото не може да се забранява да се пише думата 11, 12, 13, а да се пише 11, 12, 13, защото чешковците там не могат да мислят и не бъдат малко по-близко към децата, за да знае, че на този свят човек трябва да бъде коректен. Още веднъж, да смейте се госпожа.